Минаваме. А горе вече са разчистили пред това. Има. И цяла сутрин са борят. Те бяха пет големи машини. Аз които ги видях от тук, те до четирите машини изгазаха и много време стояха горе. Кмета беше там, беше побъркувал снимки. Каза и пишеше до 1 час, до 13 часа. Това не беше спрял? Да, то спрял. Здрасти, бата, какво си убил? Как е ситуацията? Моля? Ситуацията как е? Той не знае, той сега става. Аз сега съм убил. Обичам животни много. И кучи си имам и вкъщи. Душички. Айде, почвам се. Айде, почвам се. Добър ден! Идваме да видим каква е зимната обстановка. Кой вас? Добре сме ни! О, да. Нали така, нахо? Да, така. И брашно имаме също. И брашно имаме в резерва. И ти закуските така на самото. Ще да искаш да спира, аз към. Не сме подготвени от всякъде. Кога ще се гледа? То добре, че ни... Пет часа. Не спря... Thank you.